5 години отминаха след като едни хора, които 8 години прекараха в либийските зандани, се върнаха най-неочаквано в България. 5 години, откакто ние ги посрещахме, даже аз си спомням тогава, бях в отпуска и гледах, направо не можех да повярвам, не бях в течение, не можех да повярвам, че тези хора след толкова надежди, след толкова мъки, след такова обединяване на нацията в защита на тяхната кауза, успяхме да ги видим живи и здрави в София. Казвам добро утро сега на Здравко Георгиев, един от българските медици, който беше задържан в Либия, на госпожа Велислава Дърева и на Соломон Паси. По телефона ще се чуваме с Валя Червеняшка. Добро утро и на четирима ви. Добро утро. Снощи БНТ пусна един филм с автор Велислава Дърева, господин Георгиев, и от него аз разбрах, че вие имате една фобия от Либия. Именно това непрекъснато покрай вас трябва да има вода. Тъй като филм е правен преди 3 години, успяхте ли да преодолеете тази фобия? Почти. Ние искаме да се почувствате комфортно в нашото студио, затова ще се погрижим тези ваши страхове да бъдат отметнати. Това ще има една бутилка вода. Тя не е толкова вода за пиене, колкото вода за миене. Тук не е много подходящо, но ако се наложи. Това наистина, това беше... Снощи, като гледах вашите разкази, вие направо доста философски, като че имаш преди едни хора, които много философски са осмислили тези жестокости, пред които един нормален човек много трудно би преминал. Кое остава най-силното от вас, от тези години, които прекарахте по либийските затвори? За мен най-силното беше това чудовищно обвинение. Всичко останало някак си отминава, нали? И физическите мъчения, и психическия тормоз, но това жестоко обвинение, което когато го чухме за първи път, сега говоря специално за себе си, това и до ден днешен не мога да го повярвам, че някакви съществуват такива хора, които да ти повдигнат такива чудовищни обвинения, като детеубийство, и то не срещу кого да е, срещу нас, точно българските лекари и сестри. Това за мен беше най-страшното. Сега на телефона е още една от българските жертви, госпожа Валя Червеняшка. Добро утро, госпожо Червеняшка. Дали се чува? Ще празнувате ли днес? Какво е настроението 5 години след като се прибрахте в София? Аз не съм си на... Имам страшно много работа и сега за минути отидох там, нали, за включването, да видя кои са гостите. Ще празнувам. Добра компания са гостите. Да ви попитам и на вас, кой ви е най-силният спомен от този ужас, който успяхте да преживеете в Либия? Силният спомен ми е, че някои от затворничките, повечето бяха на наша страна и бяха за нашата невинност. Имаше единици, които казваха: ние сме чули, че така ви обвиняват. Защо сте правили инжекции и, нали, сочат с пръст на децата да ги заразяват? Когато аз казах, че ние не сме, те казаха: ма ние сме чули. И, нали, това нека си не мога да го изтрия от съзнанието си. Госпожо Червеняшка, когато се връщате към това изпитание, на което ви подложи живота, какво чувствате? Чувствате ли, че е имало някаква справедливост, или се чувствате онеправдана? Защото различни са философските гледни точки към едни и същи изпитания, които преживяват хората. Дали има справедливост? Да, кое надделява повече? Радостта от хепи-енда, от щастливото развитие в края на краищата, или мъката, горчилката от тези несправедливи обвинения, които ви бяха лепнати от либийското правосъдие? За момента надделява радостта. Вчера цял ден обяснявам на журналистите как гледам само напред и, нали, не се връщам назад. Но след като гледах филма снощи на Дърева, много се натоварих и се върнах към нали, миналото, и горчивите спомени се върнаха отново в мен. Добре, ми да ви пожелаем днес все пак да имате приятни емоции, които така да разпръснат малко тези спомени. Благодаря. Лека работа, да не ви отделяме от служебните ви задължения. Ние се връщаме в студиото. Госпожо Дърева, у вас, между другото, поздравление за филма, той беше много въздействащ, това, което видях снощи. Ако трябва да опишете съдбата на българските медици в Либия в няколко изречения, какво бихте разказали на хора, които не са запознати с този случай? Най-напред искам да
да кажа, че страшно много се радвам, че филмът беше излъчен по Българската национална телевизия. Това е първото му излъчване в България по българска телевизия. Защо 3 години никой не е проявил интерес? Този въпрос не ме задавайте на мен, аз не мога да ви отговоря. И това, което най-много ми е мъчно, е, че режисьора на филма, прекрасният Андрей Алтапърмаков, почина само преди 30 дни. И той не можа да види премиерата на филма по БНТ. Иначе нашия филм има свой живот извън България. Той обикаля Брюксел, Лондон, Брайтън, Русия, носи международни награди, участва на световния фестивал в Лондон. Но така, и съдбата на филма не е лесна. Ако трябва да кажа с 2 думи, много ми е трудно за българските, за този случай, защото аз се занимавам с тази ужасна, драматична история от мига на тяхното отвличане. Аз не го наричам арест, защото това е отвличане. Това, което се случи, е, че 7 невинни български граждани, защото доктор Ашраф също е български гражданин, бяха осъдени 3 пъти на смърт и 1 път до живот. Бяха 3097 дни в либийските затвори. Те бяха осъдени абсолютно невинни и въпреки всички доказателства за тяхната невинност. Освен това, според мен, те бяха заложници. Бяха заложници тройни, ако трябва да сме точни, както на геополитическите и икономическите интереси на Муамар Кадафи, така и на интересите на отделни държави от имагинерната международна общност, аз така я наричам. И разбира се и на българската дипломация, която мисля, че не се справи както трябваше, или поне в началото. Не случайно поглеждате към господин Паси, който бил външен министър. Господин Паси, днес освен седмината българи, които са получили свободата си на тази дата преди 5 години, не следва ли ние българите да празнуваме, защото поне лично аз, освен 94-та година световното и начина, по който се бяхме сплотили покрай българските медици в Либия, не си спомням друг случай нашата нация да е била така обединена около кауза на 100%. Наистина искам най-напред да поздравя Здравко и в негово лице и всичките наши български медици, включително и, както каза Велислава, доктор Ашраф, за 5-та годишнина от избавлението. През цялото време, в което аз се занимавах с този казус, знаех, че Муамар Кадафи няма да ги убие. Но това, което аз не знаех, е дали те ще издържат. Истината е, че те положиха едно героично усилие и те издържаха. Те затова бяха освободени в края на краищата, защото издържаха. Иначе днес е много интересна дата. На днешната дата се навършват точно 5 години от тяхното освобождаване и точно 11 години от как правителството на Симеон Сакскобургготски се закле като правителство. И на Антон Станков и на мене беше поверено да водим този случай. И трябва да ви кажа, че това беше едно от най-самотните усилия на българската държава на международния терен. Вероятно от 1944 година до 1989 винаги на международния терен зад България е стоял Съветския съюз, стояли са социалистическите страни. След 1989 година ние сме били в един пакет, в който сме влизали в НАТО, влизали сме в Европейския съюз. Във всякакви усилия сме имали съюзници. Това беше усилие, в което България започна като много самотна държава и затова аз лично не приемам обвинения, които се отправят към моите предшественици до 2001 година. Наистина, в момент, в който България не знаеше дали ще бъде поканена в НАТО, дали ще бъде поканена в Европейския съюз, с кого е заедно, тя беше невероятно самотна. Първият случай, в който поставихме въпроса за това Европейския съюз да създаде обща европейска политика по казус с Либия, беше с австрийците, а по време на Испанското председателство, година по-късно, 2003-та, вече Европейския съюз каза, ние заставаме зад България и България вече няма да бъде самотна. Следващата година направихме следващата голяма крачка, бяха обединени Европейския съюз, Съединените щати и България в един безпрецедентен тристранен формат. И тогава ние видяхме, че ние не сме сами. Тогава разбрахме, че нещата може би ще се получат
такава мощна комбинация с Съединени щати, Европейски съюз, България застават зад един казус на страна, която не е дори член на Европейския съюз. Иначе с Кадафи преговорите не бяха лесни, но малко по малко имаше някакви завоевания, които в края на краищата доведаха до впечатляващото изваждане от Либия, осъществено от президента Саркози. Аз си спомням, че по време на първата ми среща с Муамар Кадафи през декември 2001 година, му казах, първото нещо казах, тия хора няма как да са агенти на Мосад. Това беше едно от големите обвинения. Те са агенти на Мосад и Мосад ги е пратил. Викам, ако някой е агент на Мосад, брой ма мен, че аз съм агент на Мосад. Аз съм еврейна, идващ от България. Кадафи се втрещи. И тогава започна да говори едни притчи за Близкия изток, за историята, за арабите, за евреите, за братството и така нататък и така нататък. И второто нещо, което му казах, вижте какво, аз много бих искал България да застане зад Либия и един ден ние да ви поканим да станете член на НАТО. Това и до сега си спомням Кадафи, как горе-долу му се поизправи на кадрената коса. Ако разрешите тук да включим и доктор Георгиев, понеже разказвате много увлекателно за тези политически ходове, как е да се чувстваш като пионка, като бурмичка в поставена между големите световни политически интереси? Това за обикновения човек, какъвто аз се смятам и съм такъв, нали, е много трудно така да го преценя и да го кажа, нали, как съм се чувствал. Много понеже ние бяхме по време в затвора, значи минаха 3 правителства, 2 президента, не знам колко министър-председатели, вече им загубих край това. За нас много важно беше това човечността на отделните представители на властта. Ето и сега се връщаме, преди малко вие казахте, ние би трябвало да празнуваме сега. Не, никой не празнува, като изключим 1-2 обаждания от прес-центъра на министър Атанасова, нашата министърка на здравеопазването. Нито едно обаждане не сме имали, поне едно честито нещо да кажете или как се чувствате. Но за нас това не е важно. За нас най-важното е, че ние се върнахме, че успяхме да се справим с живота всички, и сестрите, и аз, че си работим нали, съответно професията, че си имаме добри семейства и наистина, както казва Валя, гледаме напред, а всичко останало, дали сме били пионки или не, то беше ясно, нали, какви сме. В това отношение, ето аз с умом си мога да се видя, да се поздравиме, така често се чуваме и по телефона, ако не можем да се видиме, докато с нито един от останалите, как да ги нарека, властимащи ли са, какви са, не ги знам, нали, никога, политици, така, като изключим първите 3 години, когато бяхме интересни, непрекъснато да се снимаха с нас, от тук нататък някакси Марк Пиерин на времето, вие не знаете кой, много и дълго да ви разказвам кой е Марк Пиерин, беше казал, вие сте едно камъче, бяхте един малък камък в обувката на Кадафи, а сега ставате един голям камък в обувката на Европейския съюз. Защото там играе петрол и така нататък, така че... Аз специално искам да кажа за това, че нашите хора, тези 7 души, те са наистина герои. Те издържаха, те преживяха такова изпитание, което на мен ми изглежда невъзможно да бъде издържано, защото целта беше да бъдат смазани, да бъдат разчовечени. Но те се оказаха по-силни от своите мъчители, от своите инквизитори. И тук искам да кажа нещо, тъй като много често сме си говорили точно на тази тема, за това, че всъщност няма справедливост. Защото българските медици бяха спасени, но те не са уневинени. Там продължава да седи до животната присъда. В Либия тя не е отменена. И аз мисля, че абсолютно задължение на българската държава, не на самите тях, това не е тяхна работа. Българската държава е тази, която трябва да потърси отговорност от Либия, защото Кадафи го няма и неговата джамахирия я няма, но либийската държава стои, тя е същата държава, нещо повече. Хората, които днес се управляват и много бързо се преквалифицираха на първи революционери, голяма част от тях са овъртолени в този процес. Аз не съм забелязала тъй на новата власт, революционна в кавички, да е потърсила отговорност от тях.
от Харап Дербал, от Джума Мишери, от Абдул Маджид Шоу. Някой да е потърсил отговорност. В момента полковник Джума Мишери е генерал. Добре, Джума Мишери, най-зверският инквизитор, вече е генерал, той има генералски еполети и за това отговорността на българската държава става още по-голяма. Аз мога много дълго да говоря за всички пропуски, които бяха направени и искам само да кажа, че до момента българската държава не е потърсила отговорност от либийската държава за грубо нарушаване на конвенцията против изтезанията и грубо нарушаване на конвенцията срещу взимане на заложници. И двете държави, и Либия и България, са ратифицирали тези конвенции и никакви оправдания не важат в този случай. Господин Паси, две изречения буквално за финал. Какво си говорите с медиците? Разбирам, че вие сте един от малкото хора, въвлечени в онези събития, които се чувате с тях и не ги ли забравихме? Защото се сещаме като че ли само на годишнина за тях и за тяхната съдба. Винаги, когато се видя с тях, гледам да си говоря за бъдещето и в момента искам да кажа, че наистина смятам, че държавата и Европейския съюз трябва да застанат за тях и да бъдат поискани компенсации от Либия. Трябва да бъдат поискани. Ето, нашия приятел, палестинския доктор Ешраф, той успя, осъди. Смятам, в Хага? Окей, Хага е европейски град, един чудесен европейски град, до който всички ние трябва да имаме достъп. Искам да кажа, за мен един от най-тежките моменти, който беше разбира се, това, което на мен ми е било като чувство, не може по никакъв начин да се сравни с техните мъчения, но всички бяхме съпричастни по някакъв начин. За мен един от най-тежките моменти беше, когато заведах 9-годишния си син, който днеска става пълнолетен, на гробището в Бенгази, за да демонстрираме на либийците, че ние сме съпричастни на тяхната трагедия. Добре, доктор Георгиев, само едно изречение за финал. Нека да забравим лошите неща, кой къде е плака. Аз искам да благодаря на най-обикновените хора, които през всичките тези години и до ден днешен, като ни срещнат по улиците, ни поздравяват, радват ни се, пожелават ни всичко най-добро. Това е най-хубавото, най-прекрасното нещо на обикновените хора отношението. Благодаря. Марио, и още една дума. Искам да благодаря и на Сейф Ал-Ислам, който наистина ни помогна, за да се облегчат техните страдания в затворите. Дано неговата съдба е по-добра от тази на баща му. Добре, много така ми стана приятно, че разговорът с доктор Георгиев приключи с усмивка. Приятен ден на всички ви, приятно празнуване. 5 години от освобождаването на българските медици в Либия.